Господин Томаш, ще се победя мнението от Бога да чуя за Ваше. Аз съм бил на друг мач. Ние не победихме. Ой, извинявам. Искахме. Искахме и вие искахте. А не, ето за мач. Мисля, че едно добро първо полувреме за нашия отбор. Мисля, че не играхме Лудогорец. Но идеите, които имаме, малко не ни достига, малко. Ама това малкото... Да не казвам, не е пред обществото. Детайли. Детайли не липсват, за да можем да затваряме такива мачове. Много съм доволен от футболистите. Със смесени чувства съм, да ви кажа, но в крайна сметка, щом сме завършили наравно, значи нещо не ни достига. И не трябва да отиваме от едната крайност в другата. Трябва да останем реално и здраво стъпили на земята и да работим точно тези детайли, да се опитваме по начин, по който ние като клуб, като футболисти, като треньори, като ръководство разполагаме, за да ги доразвием от само себе си и да може да радваме публиката. Другото нещо, което искам да кажа, е да благодаря на публиката, защото днеска те бяха фактор. Без началото на второто полувреме, но след това момчетата усетиха подкрепа огромна. Искам да ви благодаря сърдечно. Съжалявате ли, че човека с детайлите не започна мача? Вижте, сега да съжаляваме късно, но ако човека с детайлите започне мача, ще трябва да влиза човека без детайлите. Добре, може ли да намерим друг човек с детайли през лятото, така да продължим тази тема с детайлите? Ако ми го докарате, няма да го върна. Друг човек, който има детайли и се контузи, той наруши ли вашия поглед за вашия програма, така плана, който имате? Десятката. В момента, в който излезе Охене, загубихме средата на терена. Това са детайлите. Може да си говорим колкото да искам. Но футбол се играе с самочувствие, с сърце, с глава. Това, че ни изравниха последната минута, не е случайно. Не трябва да се заблуждаваме. Късмета идва там, когато го искаш, когато го търсиш. Ще дойде този период, но трябва доста работа. Вярвате ли, че може да стигнете от третото място до края на сезона? Аз вярвам, че във всеки един матч може да излизаме и да надградаваме съперниците. Вярвам, че във всеки един матч, когато футболистите са убедени, вярват в себе си, играят в самочувствие, показват максимума възможности, ние мога да победим всеки един отбор в България. Но вярвам и знам, не вярвам, а знам, че в момента, в който малко сме под възможности, мога да загубим от всеки един отбор. Както искате ме разберете. Колко важно е Бърво да задържи това ниво на представяне в оставащите мачове до края, независимо от крайното класиране, защото все пак те може би поставят и една основа за следващия сезон. Казвам съм на футболистите, че в тези мачове аз ще решавам, независимо дали има договор или няма договор, кои футболисти ще останат тук, защото до година ми е трета година. Искам да виждам това лице, което виждам последните 5 мача, 6. Това е футбол, който искам и да надграждам. Знам, че е трудно, знам, че ще има и спадове, което е нормално, всеки един отбор го има. В света няма отбор, който да поддържа ниво, топ ниво. Само в България се случи. От лично сър Алекс Фергюсън съм чул, че един отбор максимум, който мога да задържи е 4 години. И на втората година трябва да почнеш да подменеш. По един, по двама. България, 7 години. Ами, явно ли сме страната на чудесата?